Здравейте, скъпи приятели! Темата на нашия разклад днес ще бъде следната. Аз и моят партньор се скарахме и имат ли бъдещи нашите отношения, ще се сдобрим ли и каква е причината на нашия скандал и на нашите проблеми. Разклада ще го направим на две прекрасни колоди, Илюминатите и Декамерон, които са също така много силно магически и едновременно са доста откровени, казват истината, но и лекуват. При мен не бива да се страхувате, ако има лоша карта, тъй като моята методика е езотерична хомеопатия и всеки проблем, който се появява, той означава, че е за изцеление. Има ли проблем? Има нужда от изцеление и не е въпрос просто да си каже на човек, ти имаш такива и такива проблеми, как да се решат, да си примахнат и какъв е корена и защо се въртим в един такъв омагьосан кръг. И не е страшно, че имате проблем, тъй като когато отидете при личния си лекар, че нещо сте настинали или имате нужда от неговата помощ, той не ви казва пак ли си болен гад, такава безимунитетна, той ви дава нужното лекарство и търси нужния подход. Т.е. ако имате имунна система, която да е слаба, целта е да стане силна. И така започваме. Визуализирайте своя партньор тук в тази колода. Разкладът е подходящ за мъже и за жени, като е подходящо скандала да е скорошен, тъй като ще направя разклад и за такива хора, които са разделени отдавна, за да може да разграничим самите ситуации и да бъде конкретна информацията. Така. Но дори да сте се скарали по-отдавна, който и да гледа този разклад, пак ще получи някаква информация за себе си. И така. Двамата партньори, са се скарали и какво е бъдещето? Има ли бъдеще? Ще се издобрат ли? Какъв съвет ще получим от висшите сили? Това е мъжа като характер и какво представлява. Това е дамата. Ще разглеждам като мъж и като жена, тъй като клиентите, които имам, са разнообразни и не искам да се извършва дискриминация, въпреки че по-голямата част от хората, с които работя, са жени, но все пак и мъжете заслужават. Това е фундамента на вашите отношения. Така, фундамента на вашите отношения в момента е страшния съд. Това означава, че в момента висшите сили са се заели с вас. Най-вероятно хората, които участват в тази ситуация, гледат чистки, ритуали, извършват някакви неща или ако не сте правили нищо и за първи път попадате на този разклад, означава, че ситуацията вече е излязла извън контрол от вас и вашия партньор и висшите сили са взели с вас, тъй като вече им е писнало. Тоест това е връзка с бъдеще. Да, вашата връзка се нуждае от равновесяване, тъй като един от партньорите е такъв, че търгува. Тоест става въпрос, че един от партньорите дава всичко, а другия нищо. И периодически това се наричат такива отношения, които се въртят в един омагьосан кръг, в който единият партньор дава, другия почти нищо не дава, т.е. един от партньорите е абсолютен егоист, ще видим след малко кой е, и отказва да поеме отговорност за връзката, т.е. когато тези партньори нееднократно са се скарвали, нееднократно са се разделяли и се получава така, че скарват се, разделят се, събират се после и проблема пак си остава само временно, този егоистичният партньор се старае и после нещата се връщат в по стария начин.
Тази връзка е дадена, за да може да се уравновесят. Да, тази връзка като цяло е по съдба, изградена е върху много страхове. Най-вероятно и двамата имате страхове от обвързване. Имали сте стари негативни връзки, били сте предавани и в любовта влизате като на заколение с стрес, страх и непрекъснато очакване на някакво предателство. Тази връзка като цяло е покровителствана от висшите сили, тъй като вие, когато не можете да се разберете, те са взели с вас. Мъжът е егоиста. Съжалявам, ако в момента мъжа гледа, но това е един вид лекарство за вас, тъй като няма как. Тук картите говорят, а не аз, вижте си ли казват. Както казахме, в тази връзка мъжът е бил пълен егоист, в абсолютно пасивно състояние, като пълен консуматор. В същото време е супер ревнив, с огромно самочувствие. И скандалът е възникнал оттам, тъй като дамата е пожелала да получи яснота за отношенията си и изявила е недоволство, че нищо не получава. Ето по тази карта. Мъжът е показал своя характер, след което в момента страда. Направо е умрял, след като сте се скарали, мили дами. Не е очаквал изобщо, тъй като от император изведнъж в гробеницата е рухнал. Скандалът е бил такъв, че вие, мили дами, сте успяли да му покажете къде му е мястото, коя сте вие и кой е той, като той се е изживявал като нещо по-голямо, от което е. Да. Ситуацията е такава, че от много дълго време това състояние с равновесието е било нарушено и самата жена най-накрая е осъзнала своята стойност по звездата и е заявила на мъжа за своята стойност, тъй като доколкото виждам, жената наистина е качествена. Това е човек по звездата, означава, че е красива, че има много таланти, че е позитивна и като цяло мога да кажа на мъжа, че с подобна звезда е случил на голям късмет, тъй като звездата също символизира, че жената е по съдба и най-вероятно става тук въпрос за пламъци близнаци. Но какво се случва? Мъжът е държал жената в такова положение, където е било нищо, просто замръзнала, ни напред, ни назад, никаква яснота, затворени очи, жената е седяла, чакала и доколкото виждам, мъжът е пентакли. Пентакъла е когато мъжът е материален, мисли за пари, в момента го вълнуват финансови истории, неговото бъдеще, но пентакъла в любовта е много бавен. А жената по мечовете е много бърза, тъй като тук има пак меч. Меч при жената е меч. И тя изведнъж е накипяла, тъй като един вид е осъзнала своята стойност, осъзнала, че нищо не получава от тази връзка, заявила е, че иска или всичко, или нищо и че това положение не може да продължи повече. И скандалът е произтекал от това. Самия мъж по тази карта не осъзнава колко много обича жената и след скандала сега осъзнава, страда, пред хората се прави на император, в смисъл, че привидно се прави, че не му пука, че добре ходи, работи си, среща с приятели, усмихва се, шегува се, вътре в сърцето му гроб. Направо е като умрял от ужас и от шок. И изобщо скандал е възникнал толкова рязко по асо мечове и за такава глупост, т.е. мъжа се е проявил като пълен глупак, тъй като жената смята, че той е глупак и е обнулила тези отношения. Я да видим сега.
как се чувства той без жената? Той в момента осъзнава, че е загубил най-голямото си богатство. Самия мъж има абсолютно огромно желание за секс към тази жена, страшно сексуално желание, и в същото време сега започва да осъзнава, че жената е двигателя на неговия живот. Просто без нея няма смисъл. Какво ще осъзнава? И в същото време той периодически е ядосвал тази жена. Доколкото виждам, самия мъж обича да се чувства значим и за него няма значение дали с какви мисли ще има тя за него. Важното е да е центъра на неговата вселена, и в същото време се вижда, че самата жена работи върху себе си, осъзнала е, че мъжът е провокира нарочно и се е взела да израства. Също така мъжът смята, че тази жена, нали, е за него всичко, неговата кралица, че е много умна, че е много пробивна, и в същото време този характер, тези скандалчета, остри характери, умението да се защитава му харесва. Колкото го дразни, толкова го харесва. Му и харесва, и затова периодически се старае да си я дразни. Това си е просто като нещо негово. В същото време това е най-ценната жена за него и се възхищава от нейните таланти, от начина, по който тя умее да се справя с ситуацията, как умее да се справя с живота. Като цяло доста висока оценка има мъжа към жената. Така. Смята ли той да предприеме нещо, за да се сдобрите? В момента още е виснал, страда, продължава да страда отчаяне и не знае какво да прави, тъй като това е човек с много голямо его. И до тук, доколкото виждам, във връзката е ставало така, че винаги жената е правила компромиси, жената е правила първата крачка, жената се е старала да го облегчи, за да може да се сдобрат. И сега нашия господин не знае какво да прави. Ще действа ли? Ще действа. Когато измисли обаче какво да прави. В момента седи и репетира какво ще прави и много му се иска да дойде като победител един вид. Не иска да си признава грешката, ще се опитва да прехвърля вината отново на жената, но в крайна сметка ще се разбират. Виждате ли тази карта? Тук отгоре са висшите сили, това сте вие двамата, тъй като, доколкото виждам, самия мъж в момента е много притеснен, явно скандал е възникнал и оттам, че има и конкуренти, тъй като, доколкото виждам, жената е доста харесвана по звездата и има много други мъже, които се интересуват от нея. Нашия човек по император в момента е в пълен ужас и казва: как така, тя си е моя, няма да я дам на никой друг. И се опитва да се убеждава, че по-хубав от него няма, но това са само убеждения, изключително много го е страх и направо се е смръзнал от ужас, че някой друг може да я вземе тази жена. Така че първо ще се прави малко неинтересен, после ще мине в състояние, когато ще е готов на всичко и дори ще дойде с подарък. Така че мъжът ще предприеме нещо, жената как се чувства без мъжа. Жената, между другото, след обнуляването, което е направила, след ситуацията, в която осъзнава своята стойност, е решила, че може да продължи напред. Правилно? Омръзнало е да чака и е придала всичко на висшите сили, т.е. тя няма намерение да се занимава повече. Изморена е, не вижда смисъл по глупака. Меча показва, че многократно се е въртяла една и съща ситуация. Тук равновесието показва, че дълго време абсолютно е била обезценявана от мъжа, не е ценена, не се чувства добре с него. И
е казала на висшите сили така: писна ми, придавам го на вас, аз продължавам своя път напред, ще търся мъж, който наистина иска да работи за нашите отношения и да си грижи за мен, да ми показва, че ме обича, да ми показва, че ме цени. И ако този човек не дойде да се оправим, аз просто продължавам напред и се ще си намеря някой друг. И дамата не възнамерява абсолютно нищо да прави. Тя гледа кораба как отплува и няма да направи абсолютно нищо, което е правилното, тъй като по закона на равновесието до сега тя е била активната страна и по този начин даже е била прекалено активна, е нарушила този закон на равновесието и той е станал супер пасивен по това нещо. На подсъзнателно ниво мъжът знае ли, че нещата са сериозни. Той все още се изживява като много желан, разчита на това, че жената го обича и го желае и че едва ли не може без него. Придал си е много голяма стойност, но в същото време го е страх от конкурентите. И да, на подсъзнателно ниво знае, че нещата ще свършат. Ако не се задейства сега и не предприеме нужните действия, знае, че нещата ще свършат. И затова той какво прави? Подготвил си е тук всичко и седи и чака подходящ момент, тъй като по луната го е страх, че жената ще го изгони. По тази карта, доколкото виждам, той осъзнава, че е виновен, но се опитва да се оправдава. В същото време осъзнава, че ще изгуби най-голямата стойност в живота си, ако сега не предприеме нужните крачки. Ще предприеме ли нужните крачки? Ще ги предприеме. Само че, мили дами, оставете го, не го закачайте изобщо. И когато дойде, ако дойде на време ли ще дойде, за да се спасат отношенията? На време ще дойде. Ще се сдобрите ли? Ще се сдобрите. Вижте какви хубави карти. Вие двамата сте кралят и кралицата на жезлите, което означава, че сте прекалено еднакви. Така. А вие искате ли да се сдобрите с него? Жената смята, че ако иска да се сдобри с него, не е по стария начин. Ще има ли шанс за нов? Да, тук има любов. Жената наистина обича мъжа. И пак от едната страна дамата на мечовете, от другата страна краля на мечовете. Вие пак сте еднакви. Дори когато се карате, прекалено сте еднакви. Затова се карате. Точно тук става въпрос за пламъка близнак. Какво ще ви посъветват висшите сили? Висшите сили казват, че в момента при вас има много ниски страсти, зависими отношения. И се получава така, че прекалено голямо значение сте си придали един на друг. Тоест, при зависимите отношения се получава болна връзка и оттам се попада в една такава война за внимание и се получава едно маниачване. Той така ме погледна, той така ме погледна, аз така направих, той така направи и се получава една такава нездрава търговия. А като цяло висшите сили казват: ало, когато се срещнахте, какво се случи? Нали? За жената. Това беше мъжа, който беше твоята сбъдната мечта. Най-хубавия. И от толкова милиони мъже на земята, точно него ти видя и точно него избра и беше най-хубавото нещо в живота ти, най-голямото ти богатство. Така ли беше? Да, така беше. А ти, господине, където се самозабрави и реши, че може да
безчинстваш и да правиш каквото си искаш с тази жена, когато е срещна, какво беше, трепна ли ти сърцето? И от толкова милиони жени точно тя грабна твоето съзнание, нали? И откакто тя се е появила в живота ти, другите жени загубиха стойност, нали? И колкото и да гледаш и да търсиш по-хубава, няма, нали? Господинчо. И какво правиш ти сега в момента по дявола? Рушиш си щастието, а друга такава жена няма да намериш. Защото доколкото виждам, тук висшите сили са изпратили тази жена при мъжа, защото е силна. А мъжа нещо е паднал и се излага. И висшите сили са пробвали и с други жени да пращат на конкретния мъж. Обаче те не са успяли да го вдигнат и да го вкарат в пътя, защото не са успяли да го запалят по такъв начин. И пламък близнак висшите сили пращат много рядко. И знаете ли колко е трудна тази връзка пламък-близнак, тъй като когато се срещнат двама пламъци-близнаци, те са половинката на едно цяло и двете половинки започват да се бият една с друга и всяка една се опитва да погълни другия. И съответно е много болно. И целта на тези отношения е всеки един от партньорите да стане цялостен и независим. Доколкото виждам, мъжът е цялостен и независим, но в много егоистичен план. По тази карта какво виждам? Че той въобще минава един такъв период, в който напълно се е отпуснал и се занимава само да реве и да мрънка и да се самосъжалява и да мисли за миналото. Какво било, какво не било. Ало! И тук в депресия и в отчаяние, като някакъв револют. Ало, моето момче, миналото не можеш да го върнеш. Обаче докато си жив, винаги имаш шанс да промениш живота си. Какво ще искат да кажат висшите сили? Забравили сте, че вие двамата сте си най-голямата ценност и най-голямата стойност един за друг. И доколкото виждам, има тук скандали за пари, а пари се вадят, но любов не се намира. Любов нито можеш да купиш, нито можеш да търгуваш с нея. И висшите сили са взели с вас много сериозно. Какво е бъдещето на тази двойка? Падна се тази карта, която решава всички проблеми. Защо висшите сили са изпратили мъжа на жената? Виждате ли? За да израстват. И тя да го издигне и да го възнесе. И тя също да израсне. И да преодолее своите страхове и да осъзнае своята стойност. А жената на мъжа? Виждаш ли, приятелю, как изглеждаш ти? За разлика от нея. И знаеш ли какво означава това? Че тази жена по принцип в ситуацията, в която се намирате като връзка, и ти даже това го знаеш, тук аз виждам, че знаеш, че тя по-хубав от теб може да намери в по-добра ситуация от теб, защото ти не си в момента в много добра ситуация. Но ти по-хубава от нея няма да намериш. И виждаш ли? Висшите сили са изпратили тази жена при теб, за да покориш света. И затова тя е целият ти свят. И затова така ти е трепнало сърцето, когато си я видял, и затова не можеш без нея, колкото и да се правиш на интересен, че можеш. Я да видим защо мъжа се държи така глупашки. Бил си предаван в минали връзки. И те е страх от любовта. И трябва да ти кажа едно нещо, както и на мъжете, така и на жените. Това е послание за всички, че двама еднакви човека на този свят няма. Всеки един от нас е напълно уникален. И никой с никой не е на 100% еднакъв. Така че като си попадал на други лоши жени, не значи, че трябва да принасяш всички тези качества на сегашната жена, която доколкото виждам е правила всичко за теб. Иска се справедливост и равновесие, моето момче.
Не умееш ти да бъдеш в равновесие. Прекалено голям егоист си. И сега ти е време да се трансформираш, а не да си манипулатор. Доколкото виждам, си манипулатор и умееш да манипулираш и да дърпаш черджето към себе си много добре. Умееш и да говориш и вина да прехвърляш. Така че имаме да работим тук с тебе. Сега да видим на жената страховете. На жената страха е, че ще остане сама и изобщо е загубила пълна вяра в мъжа. Даже е решила, че по-добре да остане сама, отколкото да страда. И това е правилно решение, тъй като тя осъзнава своята стойност и своята сила. И правилно, тъй като ние на земята сме дошли, за да сме щастливи, а не да страдаме. И в същото време осъзнава, че такива мъже, които не ценят, нямат място при нея. Тя имала и тя други такива връзки, но дава шанс за разлика от мъжа. Така, какъв е крайният резултат? Много е хубав, тъй като първо жената е живяла в такова мизерно състояние, когато е била като просякиня, молила се е за срещи, молила се е за внимание, треперила е, мъжът е постъпвал така, то го е имало, то го е нямало, отделял е повече внимание на приятели, отделял е повече внимание там на негови си неща и сега колелото се е завъртяло, тъй като тук се е получило така, че дамата прекалено много се е старала и той е обезценил, тъй като е решил, че му е в кърпа вързана и всичко трябва да се случва така, той като император, тя като подчинена, едва ли не трябва да му се кланя и да го обслужва. Сега нещата се завъртат, тъй като той е в шок и това, че вие сте го... Доколкото виждам, тук скандал е бил краен, т.е. вие сте го изритали, а ако сте в семейство и периодически изпитвате такива скандали на гърба си от поведението на мъжа, като поведението през повечето време на мъжа, доколкото виждаме, постоянно и манипулативно, така че да се чувства значим, когато ви разиграва и когато ви причинява някаква болка. Това пак се отнася за вас. Тогава скандала, тогава жената може да мисли за развод в подобна ситуация. Нещата сега се обръщат, тъй като жената е поставила правилните ултиматуми, осъзнала е своята стойност и мъжа сега ще си поседи да види как е без нея. А без нея той ето така, като просяк, като човек, който е загубил всичко. Виждате ли? Човек, който е имал всичко и не го е ценил. И сега изведнъж оценя колко е зле без вас. Сега разбира вие как сте се чувствали, тъй като нищо няма на земята, което да е сътворено и да не се е върнало при този, който го е сътворил. По закона на равновесието е така, каквото даваш, това получаваш после. И какво се случва? Висшите сили казват, че това е периода, в който мъжа трябва да се сети кое е ценно за него и кое не, да реши, като тук има свободна воля. Ако мъжа естествено реши, че няма да се бори и няма да получи жената, ще й каже с Богом завинаги, по-хубава от нея няма да намери, цял живот ще съжалява какво е изтървал. Но като цяло, доколкото виждам, има тук споделена любов, има и семейно щастие. Така че крайният резултат на висшите сили е добър и дават разрешение да работим и да помогнем на тези хора. Искам само да проверя на какво се дължи тяхния проблем, защо се карат. Карат се, защото има борба, има и ревност. Другия проблем има егоизъм. Мъжът хем е ревнив, хем е егоист и не желае да дава на жената нищо. И тук това са номерцата. Иди си, дойди си, виж ма кой съм аз, като детски номера. Добре?
Сега ще видим архангелите какво ще кажат и ще изцелим ситуацията. Пълно изцеление, освобождение от негатив на мен и на всички приятели, които ме слушат. Ориел идва и връща радостта и хармонията в живота на мен и на всички, които ме слушат. Тук е имало много голяма завист към съответната двойка. Явно и мъжа и жената си имат в обкръжението си хора, които им завиждат и смятат, че трябва да страдат. Тук има въздействие за страдание. Ахаях събира всичките негативни програми от минали животи, по рода и от този живот и ги връща там, откъдето са дошли. Който е причинил това нещо, ще си плати. Елимях започва да лекува зависимите отношения между двамата на ментално, астрално ниво, както и по минали животи по рода, така че отношенията да станат напълно хармонични и връща баланса и хармонията в двойката. Имало е и магични посегателства, като магичните посегателства не е нужно да е ходено при магьосник да си поръчва или нещо такова, просто много злоба, много завист и такива лоши пожелания. При някой може наистина да има и магично въздействие, но Римейл го наричат гръм Божий, който чува нашата петиция, нашата молба и наказва всеки, който е вредил. Извършва се в момента 100% обратка и всеки получава своето и всичкият негатив от мен и всички приятели, които ме слушат, от тяхната любов, от техните отношения, от техните финансови потоци изчезва. Възстановява се семейното щастие. Шекина възстановява женската част и в двамата, женската сила. Шавакиян показва, че е имал опити двамата да бъдат разделени. Тук има и магични посегателства при някои от хората и то различни, като това посегателство може да е майка, която не иска единия сина или дъщеря и да се занимава с конкретния човек, бивш партньор може да е, също така и съперници, като съперника може да бъде приятелка, която завижда или просто такива, които искат да разделят двойката, защото, примерно, някой друг мъж иска да бъде с конкретната жена или жена иска да бъде с конкретния мъж на всяка цена. Габриел връща светлината в живота. Сега ще мръдне малко. Ябамиях връща плода от родовете, тъй като до сега каквото и да са се опитвали да правят двамата е нямало резултат, нито са могли да се разбират, нито са могли да стигнат един до друг и всички скандали, всички договорки са били на празни. Извинявам се. Ударих без да искам. Телефона сега ще го наглася. Благодаря за търпението. Махасиях дава положителната промяна в живота, учи хората, учи и двамата да се обичат, да се уважават, да се ценят. Той от представителите на Слънцето и примахва всички блокажи, препятствия между двамата. Хазиел дава компенсациите, тъй като всеки, който е навредил на двамата, му се взимат от благата и се дават на потърпевшите. Това се случва винаги, когато навредите на някой, по някое време вие сте длъжни да му платите компенсация. Лавиях връща надеждата за светло бъдеще, тъй като доколкото виждам, първо мъжа го е страх, че всичко е приключило, иска да отиде при жената, обаче го е страх, че тя ще го изрита и няма да го приеме. А жената не вярва вече в него, тъй като той не е правил до сега нищо. Тя дори не вярва, че той държи на нея и я обича. И е загубила всякаква вяра и надежда в него.
Ще възстановим всичко. Не се притеснявайте. И ако тези отношения имат бъдещи, висшите сили задължително ще го дадат. Аз видях, че има. Възстановява се любовта. Лео го възстановява. Лео дава вдъхновение, връща отново романтиката, радостта, дава идеи как да намерят хората път един към друг. Тъй като мъжа, доколкото виждам, е много зле с жените. Съжалявам, приятелю, да го чуеш, но ти си направо новак в любовта, доколкото виждам си от тези мъже, които досега са били пасивни и явно майката на мъжа е много властна, така е процедирала с бащата и той същевременно е имал и само такива властни партньорки, които са движили всичко и са правили всичко и доколкото виждам, мъжа е с такова самочувствие, че е голям хубавец и не се е напъвал до сега за никоя жена и сега в момента е в шок, че му се налага да се напъва. И до сега не е обичал така друга, тъй като преди са му казвали айде чао, писна ми, той е казал добре, чао. А сега му казват чао и той умира. И осъзнава, че се е насъдил много добре този път. И това също го побеснява много от нещата, които той говори, отблъсква и обяснява на жената, че не я иска. Това е защото той е в ужас, че се е влюбил. В ужас е, че трябва да обича и осъзнава, че трябва да поеме отговорност и иска да си карате по-старому, дошъл, тръгнал си. Никаква отговорност, виждаме се от време на време и тук може да има приказки, ние сме приятели, какво искаш от мен, аз толкова мога, толкова давам, а това в същото време е, защото той осъзнава, че сега трябва да бъде верен, че трябва, не му идва на къла, че верността му се отдава много леко, тъй като в момента жената, която обича, е без всякаква конкуренция, колкото и да гледа, друга не вижда. И същевременно, че трябва да полага старания да радва тази жена, че трябва да се напъва, да ходи на срещи, да прави жестове. Ще го осъзнае, няма страшно, дами. Ананхел връща талантите и възможностите и доколкото виждам, Узиел ликува това, когато върху същността на човека е посягано, когато му е правено за лудост, когато, примерно, на някой от партньорите е правилно да изневерява, изкривяване на личността, т.е. да го принудат да прави неща, които не са типични за него. И идва Ариел, който примахва всички блокажи, всички препятствия, всички такива задънени улици, освобождава всякакви безизходни ситуации, унищожава всички стари връзки с стари партньори, тъй като, доколкото виждам, има тук влияние на бивши, има опити или някой от двамата партньори, стандартно мъжа, е бил захранван от предишни партньорки, не е бил държан на сила там, има повреждение върху свободната воля, мъжа преди не е бил такъв, какъвто се показва в момента, бил е пробивен, имал е финанси, справил се добре в живота и когато е попаднал на тази своя бивша партньорка, която е прибегнала до любовни магии, които са негативни въздействия, нарушаване на свободната воля, тя го е унищожила и го е съсипала и той тотално ударил дъното. Претърпява страшни загуби, тъй като приятелки, когато се ползват такива неща, мъжа обеднява. Връщат се финансовите потоци. Ариел също така примахва всички съперници и всички неблагоприятни влияния в околната среда, в вашето пространство, в пространството на партньора. Асахиях примахва и елиминира всички врагове, има тук активни атаки. Мизраел възстановява правилните контакти и Михаил възстановява правосъдието и наказва. И Нитхаях прави всичко тайно и явно. Така. Също така дава и знания.
Пълно освобождение, изцеление от негатив на мен и на всички приятели, които ме слушат. На всички нива, на всички тела, на всички чакри, от всички минали животи, по рода и от този ни живот. Пълно изцеление, освобождение на всички нас от негатива и 100% обратка на врага. Нека се възстановят всички отношения между хората, които се обичат. Нека се отворят финансовите потоци. Нека се примахнат всички пречки, препятствия, неразбирателства, скандали. Нека се отстранят всички съперници и всички завистници, ненавистници и лоши хора. Пълно изцеление, освобождение от всякакъв негатив. На всички нива, на всички тела, на всички чакри, на всички жития, бития и времена, от всички магии, поръчи, проклятия. Сглази, уроки, завист, ненавист, ярост, от всички проклятия, клетви, от всякакво зложелателство, от всичкото зло, негативно плодовство, видоство, магически, енергетически негатив и всичкото зло, вълшебство. Унищожаваме всички програми, подпрограми, структури, програми. Всякакъв род, разновидност и от всички всевъзможни съществуващи източници. Тези, които са дошли от минали животи, тези, които са дошли от порода и тези, които са дошли от родители, от околна среда, книги, филми и други източници, тези, които аз и всички приятели, които ме слушат, сме си измислили и тези, които са изпратени от зложелатели, врагове, вещици, колдуни, магове, всичко се затрива. Извършва се 100% обратка на врага и той се наказва и се блокира завинаги. Обратката е безвъзвратна и неснимаема, т.е. нито ще може да я свали, нито да я прихвърли по какъвто и да било начин и сега веднага започва да плаща. Така да бъде във веки веков. Амин. А върху мен и всички приятели, които ме слушат, се поставя много силна защита и се изцеляваме от всякакви страхове, от всякакви страдания, от всякакви скандали, от всичко, което пречи на моето щастие, на моя успех и на моята любов и моя просперитет, както и на приятелите, които ме слушат, се унищожава. Отварят се всички пътища на любов и радост, щастие, пари, късмет и се възвръща радостта. И нека изцелението продължи толкова дълго, колкото е необходимо до пълното възстановяване и изцеляване на щастливата материца на съдбата на мен и на всички приятели, които ме слушат. След което се освобождават с любов и благодарност. Така да бъде във веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Амин. И сега да проверим какво се случва на следващите карти. Дали изцелихме ситуацията. Като цяло тук в тази ситуация, приятели, особено женската част, която вече страда в паника, в депресия, нали, вече повечето дами, доколкото видях, си мислят, че ето това е поредния глупак, поредния път, когато аз повярвах в любовта и отново се разочаровах. И за мен щастие явно няма да има, не приятелки ще има, оставете просто човека, мъжа ви обича, страда, нека да му дойде акъла малко в главата, вижте сили ще помогнат, вие ще се сдобрите. Просто през това време се занимавайте със себе си и не страдайте, тъй като той ще дойде. Рано или късно ще дойде, срока за всеки ще бъде различен. Хайде сега да видим какво си мисли моя любим и любимите на всички приятели, които ме слушат. Какво мисли той? Сега в момента е притеснен, че сте скарани и е готов да ви съблазнява обратно. За него вие сте звезда и даже водещия фактор в момента не е секса. Той не може без вас. Вие сте жената с най-голяма стойност за него. И е взел решение, че иска да прикарва живота си с вас. Така че ще има движение. Това го мисли, осъзнава, че вие сте най-ценната жена за него. И в същото време се е затъжил, тъй като виждам, че като сте се скарали, а може и преди скарването да е нямало интимност доста време и той вече е готов, където ви свари там. Какво мисли? Тотално е победен.
Той ви е в краката, обожава ви. Иска да се сдобрите и да заровите томахавката и в същото време смята да се сдобрите чрез интимност. И с вас той се чувства като вашия император. Като император. Давате му чувство на голяма значимост. Обаче в същото време връзката между вас е малко като хомосексуална, тъй като се получава така, че мъжа е влезнал в женска роля, вие сте влезнали в мъжка и сега в момента затова сте се скарали, тъй като жената е нарушила малко баланса и се изживява малко като мъж. Оставете го да бъде мъж. В природата няма такъв случай, когато жената да тича след мъж. Той какво ще прави? Той иска да работи, иска да се развива и иска да харчи пари за вас и да ви гледа. В същото време сте най-желаната жена, ще дойде и ще иска, както казах, да се одобрявате със секс. Ще се опитва да ви кара да го съжалявате, ще разказва колко му е тежко, какви проблеми има, ще се опита да предизвика майката във вас, не му позволявайте. И в същото време страстта към вас е много силна, направо дяволска, и той ще вземе отговорност за вашите отношения, за да преминат в по-сериозна форма. Как жената се отнася към мъжа? Жената в принцип много желае мъжа, много и липсва и даже на публични места си мисли за него. В момента някои от приятелките го наблюдават, дебнат го как ще реагира, чакат го и искат отново той да бъде този активен мъж, който да ги покори и да ги постави на колене, както бил той в началото. В началото отношенията са тръгнали по съвършено друг начин. Мъжът показвал желания, показвал чувства, сексуално е показвал, че желае страшно много жената и после изведнъж хоп е притихнал и е минал в ролята на принцеска. Това мисли жената. И в същото време осъзнава своята стойност и наистина тя не смята нищо да прави. Ако дойде, ако не много не здрави правилно, какво чувства. Жената по принцип наистина оценя мъжа и за нея това е най-голямото и щастие. И също така тя от този тип, когато се радва, че мъжа е хубав, че тя е хубава и че другите им завиждат, но в същото време е притихнала и разочарована. И смята той да дойде да се извини, въобще няма намерение да прави каквото и да било, тъй като е прекалено наранена и отчаяна. Чак дебни, подглежда, иска да види той страда ли, не страда ли, тъй като абсолютно е загубила вяра, че той изпитва каквито и да било чувства към нея. Какво ще прави? Нищо няма да прави жената, тъй като вижте, тя е наранена, разбита, като предадена. Даже много от жените, мили мъже, смятат, че са загубили времето с вас. В същото време знаят, че има други варианти като мъже и не сте само вие, въпреки че вие сте с най-голяма оценка в момента като чувство, но жената тотално е разбита и смята, че повече няма да се обезценява и че няма по тази карта дори не смята да има отношения с вас повече при ситуацията и положението, което вие сте поставили. И в същото време вижда, че вие смятате, че тя е ваша собственост и смята да ви покаже, че не е и че не ви е в кърпа вързана. И че досега ви е прощавала прекалено много се е старала, но вече няма така да прави. И в същото време чака да действате. Едва ли не, както вие тук по тази карта, искате, нали, където я намерите там, да изнасилите, тя чака същото. Но няма да направи нищо по въпроса. Така че, мили мъже, ако искате да спасите тази връзка, заминавайте. И жената е готова да се брани, т.е. когато вие отидете и почнете да се оговаряте, няма да победите и да върнете нещата по-старому, така че забранете какво ще стане между вас. Ще се уравновесите, вие ще се ли гарантират.
И двамата реално знаете, че по-хубав партньор няма да намерите, че сте родени просто един за друг и че един на друг сте си най-голямото щастие. И двамата изпадате в депресия, като се скарате, и двамата не можете един без друг. И имате уникална сексуална съвместимост и се обичате, каквото и да говорите, колкото и да се карате. Така че вижте сили ще затворят устите на двамата и ще успеете да се сдобрите. В същото време ще ви оставят да видите какво е един без друг и да се оплашите, да се оцените и накрая ще се сдобрите. Добре, както казах, така да бъде во веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Пожелавам на всички, които се обичат, да намерят път един към друг и наистина да се сдобрят. И не се притеснявайте, дами, ако мъжа не е гледал разклада или мъже, ако дамата не е гледала разклада. Аз тук се обръщах така лично, тъй като по закона на квантовата физика, ако единият партньор гледа разклада, другия също присъства с фантомния си двойник и е чул всичко. Така че този разклад беше лечебен и нека запаметим. Каквото казах да се промени, каквото казах да се изцели, да се изцели. Както казах, така да бъде във веки веков. Амин. И нека висшите сили решат този проблем, отворят пътищата на тези двама влюбени един към друг и да ги изчистят и освободят от всякакъв негатив и да премахнат всички прегради, препятствия и блокажи за тяхната любов и щастие и да ги изцелят от всички страхове и всички проблеми и от цялата болка. И да ги освободят от всички врагове, съперници, завистници, ненавистници и магиосници. И нека накажат всички, които са навредили на отношенията на тези двама влюбени, тъй като никой няма право да се бърка в живота на другия и да разделя хора, които се обичат. Без значение какви са му мотивите, това е нарушаване на свободната воля. Така да бъде във веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. Изцелението тръгна. Така че успех! Чао, чао!